Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е коледния концерт на X-Factor. Как се казвате? Аз съм Вили. Аз съм Михаела. Никол. Кой трябва да спечели честит имен ден на Патрис? Мерси. Кой трябва да спечели X-Factor? Боги. Боги. И аз съм за него. Кога ще поздравите? Кари и Ети. Аз поздравявам всички ученици от 8-я клас на 2-а английска езикова гимназия там. И аз, ние сме един клас. Вие сте един клас? Да. Така, един клас. Добре, много благодаря и пожелавам приятно гледане. Мерси. Hotspot.